впечатляваща комбинация от компактност, маневреност, бързина, мощ и економичност. Така накратко могат да се опишат немските колесни челни товарачи Weidemann, които се предлагат на българския пазар от фирма Agritop, официален представител за България. В рамките на две полеви демонстрации фермери от Северна и от Южна България имаха възможността лично да се убедят в отличната работа на товарачите, разработени за нуждите на селското стопанство. Пет модела на Weidemann работиха в реални условия в две животновъдни ферми. Компактният модел Weidemann 1240 е широк само около метър и безпроблемно работи в сгради и тесни помещения. Има капацитет на повдигане до 1100 кг на 2,8 метра. Друго негово предимство е отличната маневреност. С малки габарити влиза в обора, може да влиза на хранителната пътека, също да почиства и тура, каналите за тура. Височината на вдигане на кофата позволява да се твари ремарке Джоскин, с което да се изкарва твърдия тур. Изобщо много съм доволен от товарача от Weidemann. По време на демонстрациите товарача работи отлично, както на закрито, така и в откритите части на стопанството, окомплектован с хидравлична четка за метене с бункер и с която почиства лесно и бързо. В реални условия на работа беше представен и компактният телехендлер Weidemann T4512. Основното преимущество на машината е VLS системата за вертикално повдигане на товара. При VLS системата позицията на товара е винаги в хоризонтално положение и не се променя от най-ниската до най-високата точка, а повдигането и разпъването на телескопичното рамо става автоматично, чрез едно натискане на джойстика за управление при машината и това я прави стабилна. В стопанството на Димо Димов товарача T4512 работи еднакво добре, както при животните, така и в земеделието. Предимно го използваме в почистването, нали, на фермата. Също така за хранене го използваме, зарежда хранещото ремарке с него. И в общи линии съм така много доволен. Функционална машина, маневрена, влиза навсякъде, във всякакви помещения. По-ниска е, нали? Също така използвам и в земеделието при товарене на тор, семена. Странично разположение на кабината двигател на T4512 позволява лесна стандартна поддръжка на машината. За първи път беше представен и модела телескопичен товарач T6025 с три режима на завиване, успоредно, разностранно и единично на предната или задната ос. Телескопичното рамо на T6025 позволява повдигане на товари с тегло 2,5 тона на височина до 6 метра, което го прави незаменим при работата във фермата и в зърнопроизводството. Телескопичните товарачи Weidemann 2070 и 3070 също са универсални машини за стопанството. Доказаха го и по време на демонстрациите, окомплектовани за работа с разнообразни инструменти. Телехендлерът 2070 товари твърд оборски тор във второ разпръскващо ремарке. При товарене машината се приближава максимално близо до ремаркето само с една маневра. По-големия модел 3070 повдига на височина до 463 см, което позволява да се товарят големи гондоли за зърно, както и да се повдигат и подреждат големи правоъгълни или рулонни бали. Характерна черта и за двата модела е отклонението на осите, което позволява да са винаги стабилни, дори при големи препятствия и неравности по терена. Голямото предимство на нашите машини е отклонението от предната до задната ос при неравности, което може да достигне до 12 градуса. Дори при работа в неравни терени, кабината на машината и товара винаги остават в хоризонтално положение. Това е предимство, което не може да срещнете при нито един друг производител на товарачи. Благодарение на фирма Agritop, българските фермери вече познават бранда Weidemann и са доволни от машините, категорични са от компанията. Българските фермери харесват товарачите Weidemann заради качеството им, както и заради представителя ни в България, защото Agritop, които работим с тях от 6 години, стават все по-добри, имат много добър сервис и специалисти. Заедно с универсалните товарачи Weidemann, Agritop предлага на българските фермери и цялостни решения за проектиране и изграждане на животновъдни стопанства. Компанията изгражда торохранилища за твърд и течен оборски тор. Лагуните за съхранение на течен оборски тор са от непромокаемо фолио, което не позволява така нареченото дифузно замърсяване на почвата. Те отговарят на всички изисквания на европейските еконорми.
В нов телехендлер Вайдеман предстои да инвестира животновъдът Цветан Стоянов. Ето какво пожела той на своите колеги. Желая на всички колеги да участват в тези европейски проекти и да се здобият с такава техника. Ще им бъде много удобно и ще останат очаровани от Вайдеман.